За фискалната политика на правителството и перспективата за страната ни в чакалнята на еврозоната ще разговаряме сега с бившият финансов министър и експерт към Движението за права и свободи от гражданската квота Петър Чобанов. Добре дошли, господин Чобанов. Радвам се, че сте при нас да ни разясните. Чухме отчетите. Разбрахме, че контрабандата, нивото е паднало до под 6%, въпреки че събираемостта от акцизи за миналата година сякаш бележи спад. За какво всъщност става въпрос? Трябва ли да се радваме с резултатите? Хубавото, това, което виждаме, хубавото е, че има сътрудничество и взаимодействие между институциите, което така или иначе дава резултати. Това е едно изследване, което се провежда отдавна. Там е важно да видим каква е тенденцията. Тенденцията е към намаляване на контрабандата. Дали точно 6% е нивото, разбира се, никой не може да каже, тъй като като всяко изследване, което е неточно все пак, тъй като има грешка, косвени, дали, по косвени показатели съдим за резултатите, има някаква грешка и зависи от поведението на хората. То брои изхвърлените кутии цигари, ми да си представим пък, че тези цигари, които са без бандерол, кутиите им не ги изхвърлят, а ги изгарят. Тогава те няма да попаднат съответно в бокука, няма да бъдат преброени и по този начин ще се отразят на изследването. Не казвам, че е така, но просто давам един пример как то може да е съпроводено с известна несигурност. Но като цяло тенденцията е ясна и тя показва всяко следващо тримесечие, това изследване показва намаление на контрабанда. Тук може би трябва да търсим причината и в друго. В самата политика, която вече се провежда и която е по-предвидима, самата акцизна политика, знаете, че 2017-2018 имаше повишаване на акцизите, но пък седнаха, разбраха се Министерство на финансите с основните пазарни участници да стане по такъв начин повишаването, че да няма ощетени. Помним 2009 година, когато министър Дянков внесе бюджета за 2010, какъв хаос предизвика после на пазара и как всъщност тези късове цигари, които бяха, нали, на които бяха, беше платен акциза 2009, ако са 19 милиарда, как 2010 година заради този ход паднаха на под 10 милиарда. Тоест това беше един огромен срив в ощетоворените, нали, цигарите, върху които е наложен този акциз. Естествено, контрабандата процъфтяваше. Напоследък наблюдаваме обратното, напоследък наблюдаваме едно разбирателство между основните оператори, едни съвместни усилия за намаляване на контрабандата, които така или иначе дават някакви резултати. Е, разбира се, ако погледнем числата за миналата година, там имаме единствения неизпълнен приход и по отношение на акцизите, 98,5% от плана. И може би точно заради това сега се фокусира вниманието върху този сегмент от приходите. Се каже, ето, полагаме усилия, виждаме сериозни институции, главния прокурор, МВР, Министерство на финансите, премиера, т.е. хора, от които зависят нещата в държавата, и те казват, полагаме усилия и ще се стремим да подобрим резултатите в тази насока. Правилен ли е изводът, който прави премиера, че не може да се говори за корупция при наличието на контрабанда само под 6%? Това може би е един от, нали, едно от направленията, в които можем да търсим евентуални корупционни схеми или корупционно влияние. Наистина, ако спада контрабандата, това показва една по-бяла икономика в страната, което е свързано и с по-малка възможност да се генерират парични потоци, които пък да се използват за корупция. Тоест нещата са свързани, но това е само един от елементите на корупционната среда. Въпросът е да не бъде само на приказки, защото виждаме реакциите, тъй като ние отчитаме по-ниско ниво с корупцията, което ни трябва, за да влезем в чакалнята на еврозоната. Така е. И същевременно от другата страна ни казват, не, заради нивото на корупцията няма да ви пуснем. И това германски депутати. Защо? Абсолютно. Ами, някак си Германия от самото създаване на еврозоната се счита като държавата, която даде еврозоната на цяла Европа. На практика Европейската централна банка се създаде върху механизмите и правилата, които използваше германската централна банка, Deutsche Bundesbank, и германската марка беше основата на еврото. Знаем, че в миналото е имало периоди преди въвеждането на общата валута, в които европейските, нали, парите на европейските държави са били фиксирани към германската марка. Това на практика се случи при влизането в еврото, т.е. това е основата на еврозоната и основната икономика, върху която и върху чието развитие, най-много на чието развитие се разчита еврозоната да просперира. Какво толкова се притеснива Германия обаче? Защото ето канцлер Ангела Меркел, макар и в момента време на изпълняваща тази длъжност, защото нямаме стабилно правителство в Германия, тя призовава нееднократно България възможно най-бързо да стане част от еврозоната. От какво се опасяват финансистите в Германия обаче? Толкова рискови ли сме за тях? Ами, ние не сме толкова рискови за тях. Въпросът е дали наистина сме готови и въпросът е те как ни оценяват дали сме готови. Това, което се изтъква като основна причина да се абстрахираме от корупция, от неща, които така или иначе винаги ще ни бъдат,
нали, слагани на преден план. Но и не които, само на нас, да не, не само на нас, да. Но които са, нали, има ги навсякъде. Това, което е основното, което ни се изтъква, е, че ние не сме достигнали необходимото ниво на доходи, което да ни позволи да бъдем един член на еврозоната, който няма да има проблеми после с икономическото си развитие. Те казват, 70% от средния доход в Европейския съюз е нормалното ниво, или в еврозоната по-точно, до което трябва да стигнете, за да влезете в тази еврозона. Това, което трябва да направим ние, както Министерство на финансите и правителство, така и всички останали, е да кажем, добре, ние не сме стигнали това ниво, но защо смятате, че влизайки в еврозоната, това ще ни попречи да го стигнем? Тоест, ние трябва да измислим аргументи, с които да кажем, влизайки в еврозоната, това ще ни помогне по-бързо да достигнем това ниво, отколкото ако стоим отвън. Това не е ли очевадно за всички? И защо не се обяснява, че в момента присъствието ни и валутния борд, който е в държавата, реално не позволява вдигане на заплатите или пенсиите така в държавната сфера на толкова високи нива? Да, валутния борд играе своята роля по отношение на запазване на фискалната дисциплина. И виждаме, че в една Румъния, която често залитат към подобно увеличение на заплати и пенсии, после почти винаги следват кризисни периоди, в които това, нали, залитане се изчиства от самата икономическа действителност. Тоест за нас е по-добре в момента в състоянието на валутен борд да имаме тази дисциплина, която се поддържа и която е консенсус в последните години от самото въвеждане на валутния борд до сега. Така че това, което наистина трябва да правим, е да сме по-убедителни при контактите си с, нали, тези, от които зависи. Но все пак става въпрос и за известен наслоен менталитет у самите тях, като пазители едва ли не германците на еврозоната, както и Европейската централна банка, че трябва да бъдат много внимателни да допуснат нова страна в валутния механизъм 2 в ERM2, тъй като влизайки там вече ние след 2 години, ако изпълним критериите, няма кой да ни спре да станем части от самата еврозона. Възможно ли е да влезем в ERM2, бидейки с валутен борд? Част от експертите, които са гостували тук в студиото, са казвали, че има такава нагласа и може да бъде направено изключение по отношение на България да запази тази стабилност, да, бидейки в чакалнята. Да, както това се случи с Естония, както това се случи с Литва, ние трябва да настояваме не само дали е възможно, това е единствената нормална стратегия, която трябва да имаме. Ние знаем колко е фиксирания валутен курс в страната. Той е от 1997 година до сега. Той служи чудесно на българската икономика. Тя премина през няколко кризи с валутен борд и благодарение на валутния борд премина по-леко през тези кризисни периоди и при нас, и извън нас. Така че това, което трябва да настояваме в тези преговори, от което не трябва да отстъпваме в никакъв случай, е валутния борд. Ние трябва да запазим фиксирания валутен курс на нивото, на което е в момента, до момента, в който влезем в самата еврозона, до момента, в който приемем еврото за национална валута. Дали трябва да бързаме или не, това е друг въпрос. Въпросът е да използваме заявката, която е направена, да бъдат поставени на масата необходимите реформи, които да убедят външния свят, че ние наистина сме сериозни, че ние не разглеждаме влизането в еврозоната като възможност после да разхлабим своята политика, а напротив, готови сме да направим необходимите реформи, които липсват в последните години, които да заздравят допълнително средата в България, така че после влизайки в еврозоната, ние наистина да докажем, че нашите доходи ще продължат да растат, те ще растат здравословно, без да изпадаме в крайности и ще можем да сме един пълноправен член на еврозоната, който има какво да даде на останалите страни. Бъдете по-конкретен. Какви са основните реформи, които трябва да извършим, седейки в чекалнята на еврозоната? Това трябва да каже правителството. Но вие знаете, виждаме, добре, какви са... Както виждаме, при него като че ли липсва този импулс към реформи. И аз се съмнявам, че в тази конструкция на властта, която се намираме в момента, такива реформи ще бъдат извършени. Не случайно Движението за права и свободи настоява за един демонтаж на сегашната властова конструкция, тъй като една от причините, основната причина за това е, че тя не може да извърши необходимите реформи. Ние имаме много голяма неефективност при харченето на публични средства. Трябва наистина, първото, за което да помислим, е точно това. Какво правим с основните сфери, като образование, като здравеопазване, като всички останали сфери, в които държавата предоставя публични услуги и как по-малко да пилеем парите, които така или иначе не стигат за всички, но които ако се харчат по-разумно и по-ефективно, могат да дават и по-добри резултати. Другото, което е проблем пред нас, е дългосрочната ни визия за икономически растеж. Икономическият растеж зависи от три основни фактора. Това са труд, капитал и иновации, т.е. технологии. По отношение на технологиите нямаме с какво да се похвалим, за съжаление. Ние сме страна, която не може да отделя много ресурс и не може сама, като че ли да измисля кой знае колко нови технологии, просто трябва по-бързо да внасяме тези, които са новоизмислените, така да се каже. По отношението на труда имаме сериозен проблем. Виждате колко българи напуснаха страната, колко малко
е работната ръка в момента тук, как има сериозен недостиг. Виждаме колко лесно се внася работна ръка. Да, виждаме колко трудно на практика е невъзможно се внася работна ръка. И всичко това затруднява този основен фактор – труда. Отделно имаме и разминаване между това, което изисква пазара като квалификация и това, което предлага образованието като квалификация, което е другата насока, в която трябва да се работи. По отношение на капитала, за съжаление, също на инвестициите нямаме с какво да се похвалим. 2016 година имахме рекордно ниски преки чуждестранни инвестиции – 660 милиона евро, ако не ме лъжи паметта. 2017, за съжаление, тенденциите не са по-различни, т.е. очертава се число близко до това или дори да е малко по-високо, няма да е съществена разликата. Т.е. нямаме капитал, това може да съдим и по самото поведение и на капиталовите разходи като част от бюджета. Това е като че ли основния резерв, който правителството използва, за да... За което е критикуван постоянно, между другото. Което е критикуван постоянно, да, миналата година само около 60% от капиталовите разходи на практика са усвоени. Ако те се изхарчат по предназначение, ако са ефективни. А не се ползват за буфери? Да, а не се ползват за буфери, те ще допринесат за този дългосрочен растеж. Тоест, това са основните, най-бързо, ако можем да ги очертаем, основните направления, в които трябва да изискваме реформи, които трябва да покаже правителството, че ще извърши тези реформи и тогава, разбира се, да настоява да влезе в От това, което виждате към днешна дата, има ли желание правителството да го направи, тъй като чухме финансовия министър, който обяви до средата на годината, внася документите за чакалнята на еврозоната. Може ли това да се случи реално? Това е един от инструментите на финансовия министър да каже на останалите си колеги, вижте, това е ни основната цел. Ако това правителство може да влезе с нещо в историята, това е да вкара страната във валутно-курсов механизъм 2. Така че дайте да се стегнем. Предлагам да помислим върху реформите. Ако ви не може да ги измислите, аз ще ви ги предложа, нали, самия финансов министър и екипа, който е около него. Предлагам тези реформи. Да кажем пред нашите европейски партньори, ние сме готови да изпълним тези реформи, ако бъдем допуснати до този механизъм. И тогава да видим каква ще е реакцията. Това е една от възможностите за действие и едно от възможните обяснения, защо точно сега финансовия министър каза, ние до средата на годината ще подадем нашето искане да станем част от... Вие обаче изразихте съмнение, че правителството е готово да извърши тези реформи. Да, тоест, вярвате на Владислав Горанов, не вярвате на правителството като цяло. Може да се каже така. Вярвам, смятам, че неговата стратегия е правилна в това отношение да изисква по този начин реформи, но не вярвам, че тези реформи реално ще се случат и дори, че ще бъдат обещани. Да не се превърне в блъв цялата тази заявка за подаване на документите. И накрая това, това е едно смело поведение. Смелото поведение винаги съдържа в себе си елементи на блъв, но не мисля, че е блъв. Мисля, че просто това е протегната ръка към останалите министри, с която иска да каже, дайте да правим реформи, защото това е нашия шанс. Говорихме за финансова стабилност и за това доколко добра е тя в държавата. Стрес тестовете на банките минаха. Видяхме, беше отчетено нищо особено, нищо притеснително по тази тема, доколко е така, предполагам, че в Европа знаят доста по-добре. Доколко обаче Българската народна банка може да гарантира в условията на членството ни в еврозоната или пък извън него, че няма да се случи втори подобен случай като КТБ и фалита на тази банка? Господин Чобанов, вие бяхте министър. Може да гарантира от гледна точка на промените в законодателството, които бяха направени след това, които бяха насочени към заздравяване на контрола и възможности наистина Българска народна банка да провежда необходимия надзор, тъй като знаем, че една от основните причини за фалита на банката, наред с поведението на тези, които управляваха банката, беше и липсата на достатъчен контрол от страна на банков надзор на БНБ. Тоест, заздравявайки процедурите в самата банка, заздравявайки законодателната уредба, заздравявайки възможностите някой, т.е. премахвайки възможности някой да спечели от подобно неразумно поведение, фалирайки банка, това ни води към по-правилния път. Пътя към това да имаме едно по-голямо доверие в самия банков надзор и възможността да кажем, наистина българската банкова система е стабилна, защото е надзиравана по правилата на изкуството. От промените, които бяха направени в сектора до момента, можете ли да кажете, че втори случай като КТБ не може да се реализира? По отношение на държавните пари най-вече, защото притеснително е, когато държавни пари попадат в една определена банка. Може ли да се концентрират толкова много така, държавни пари? Могат ли те да се случат повторно? Тъй като постоянно виждаме всякакви политически лидери излизат и казват, ето сега тази банка ще е второто КТБ, следващата ще е второто и така нататък. Да, такива спекулации не е добре да бъдат правени. За съжаление, и в дните и месеците около фалита на КТБ също имаше достатъчно спекулации как държавата ще фалира и така нататък, но да не се връщаме толкова назад. Трябва да имаме едно благоразумно поведение, тези, които заставаме пред хората, да не си позволяваме да се заиграваме с тяхните страхове по подобен начин. Наистина смятам, че провеждайки стрес тестове, наблюдавайки
по-често какво се случва с банковата система, какво се случва с портфелите на банките, това ще ни даде възможност да сме по-уверени, че там нещата са както трябва. Дали са наистина така, да вярваме до някаква степен в способности на БНБ наистина да се справи вече, но и да продължаваме да усъвършенстваме и законодателството, така че да не допускаме отклонения, които да дадат възможност, както казах, от подобно поведение да се спечели. Според вас има ли такива все още пропуски в законодателството? Ами, това, което колегите ми от Движение за права и свободи предложиха последно по отношение на масата на несъстоятелността на корпоративна търговска банка, мисля, че е стъпка в правилната посока. Тоест, сделки, които са извършени след на практика фалита на банката, но в които не участват реални парични средства, а те са просто на хартия и просто за да се придобие един контрол, който не се полага на тези, които го придобиват. Такива сделки, разбира се, трябва да бъдат обявени за недействителни и оттам нататък да се надяваме, че това ще допринесе за допълване на масата на несъстоятелността на КТБ и връщане на по-голяма част от парите на практика, които да позволи, нали, тази загуба, която се очертава като цяло за обществото от фалита на КТБ, да бъде намалена. Как обаче, реално може ли да се случи, ако този закон, който беше внесен от вашите колеги в парламента, видяхме, че ГЕРБ го приеха на първо четене, не е ясно на второ дали ще мине обаче, възможно ли е наистина да се върнат част от парите? Ами логично е, като е минал на първо четене, да мине на второ. Добре, да видим. Ако имаме едно последователно поведение от политическите субекти, които са го подкрепили. А имаме ли? Ами ще видим. Добре. Това ще е един от измерителите, един от критериите, дали имаме подобно поведение. Мисля, че реално после, ако се приложи в неговата строгост, мисля, че би дал добри резултати. Оптимистите. Да, по отношение на това съм оптимист. Че парите от КТБ или поне част от тях, които са свързани с това, което е възможно повторното да бъде върнато, нали, което е преминало по някакъв начин през ситото и не е достатъчно контролирано по време на управлението на масата на несъстоятелността, че може част от него да се върне обратно, така че да се подобри самата събираемост. За колко пари става въпрос горе-долу по ваше изчисление? Не мога да кажа точно за колко става въпрос. Горе-долу, за да знаем. Не знам. Трябва да гадая, нямам тази информация, но... Но сте оптимист, че това ще се случи. Да, но ако бъде приет закон, мисля, че той ще е полезен за подобряване на средата. Добре, завършваме разговора с това, което и почнахме. Това е еврозоната. На този етап според вас да или не в еврозоната за България? На този етап мисля, че все още отговора, който ще получим, е по-скоро не. Но мисля, че има достатъчно време до лятото, да ако си свършим работата и ако правителството покаже под някакъв начин, че ще направи необходимите реформи, отговора би могъл да се промени. Между другото, в тази насока, промяната на отговора от не в да, действа и самото Движение за права и свободи. Знаете, че председателя господин Карадая е много активен и ръководство в международните контакти напоследък и навсякъде те лобират за България по две основни теми. Едната е Шенген, другата е еврозоната. Тоест, те си вършат своята работа пред европейското семейство, към което принадлежат, либералното европейско семейство. Надявам се, че и другите два основни субекта, които имат принадлежност към европейски политически семейства, ГЕРБ и БСП, също вършат своята работа и подобно лобиране би било от полза в пътя ни към еврозоната. Добра новина, съобщавате до лятото, вероятно еврозоната да. За сега обаче би могло, не. Ако направим необходимите реформи, покажем, че наистина сме сериозни в това икономиката и държавата да продължат да се развиват по нормалния начин. Благодаря ви. Петър Чобанов на гости и в студиото. Това бяха.